Добре дошли! Днес се гмуркаме в детайлите на NavTrack, една платформа за GPS проследяване. Ще разгледаме как точно става това следене на активи, да кажем, камиони, коли и каква е структурата за всичко това. Идеята ни е да извадим ключовото от описанието, което имаме. Какво е NavTrack, как организира данните и, много важно, как се грижи само правилните хора да виждат правилната информация. Точно така. И тези системи, са страшно важни за ефективността и за сигурността в много бизнеси днес. Да можеш да видиш къде са ти активите в реално време, това е голямо нещо. Да започнем от основите тогава. В текста се говори за активи. Това са нещата, които следим. Камионът за доставки, например. Какви данни събираме за тях? Основно това са данни за проследяване. Текста ги разделя интересно. Първо имаме съобщения. Съобщения. Да. Това е суровата, нефилтрирана информация, както идва от GPS устройството в камиона, без обработка. Разбирам. След това, от тези съобщения, системата извлича позиции. Тук вече имаме конкретни неща – географска ширина, дължина, скорост, посока. Това е вече обработената информация. Защо се разделят така? Съобщенията може да са нужни за някакъв по-дълбок анализ после, докато позициите са по-леки, по-удобни за бързо показване на картата, например. После, като наредиш няколко позиции една след друга, получаваш пътуване. От старта до финала, с някаква обобщена информация. И накрая имаме последен статус, най-актуалното местоположение, което виждаме на картата ей сега. Ясно. Значи имаме актив и различни слоеве данни за него. Но ако една фирма има стотици активи, може би в различни градове, как се управлява това? Документацията споменава групиране. Да, и това е ключово. Използват се организации и екипи. Представи си организацията като цялата фирма. А екипът е по-малка група вътре. Да речем отдела в София или екипа Варна. Активите и потребителите принадлежат към тези групи. И това помага за подредбата, но каза, че е важно и за сигурността. Точно, защото така можеш да контролираш кой какво вижда. Примерно, шефът на екипа в Варна може да вижда само варненските камиони. Не му трябват софийските. А някой по-високо в йерархията? Той може да е в основната организация и да вижда всичко. Така се разпределят правата и видимостта. Добре, като заговорихме за права и кой какво вижда, стигаме до сигурността. Първо, как системата разбира кой изобщо я ползва? В текста се нарича удостоверяване. Да, това е процесът, при който доказваш кой си. Обикновено с имейл и парола стандартно. Но не въвеждаме парола всеки път, нали? Не, разбира се. След като влезнеш веднъж успешно, системата ти дава едни временни цифрови пропуски. Наричат се токени. Токени. Като електронен ключ за малко. Точно. Има два вида. Един краткосрочен, токен за достъп, който ползваш за всяка заявка към сървъра. И един по-дългосрочен, токен за опресняване. За какво служи той? С него можеш да си вземеш нов токен за достъп, когато старият изтече, без пак да въвеждаш парола. Това е един баланс, така да се каже, между сигурност и удобство. Добре, разбрахме. Системата знае кой съм чрез удостоверяването и токените. Но какво ми е позволено да правя? Това е упълномощаването, предполагам. Именно. След като знаем кой си, трябва да решим какви права имаш. NavTrack използва подход базиран на роли. Роли? Да. На потребителите се дават роли. Например, собственик, член или зрител. Тези роли се дават в контекста на дадена организация или екип. Може дори за конкретен актив. И всяка роля си има своите правомощия. Като? Да. Собственика на организацията може да кани нови хора, да трие активи, членът може да управлява активите, но не и самата организация, а зрителят само гледа, без да може да променя нищо. Това звучи логично? Да, и е важно да се отбележи, текстът го подчертава дори, интерфейсът да скрие бутона «Изтрий» от един зрител, истинската финална проверка винаги се прави на сървъра. Бекенда е пазачът. Не можеш да го излъжеш лесно. Точно. Добре, и само накратко за самото приложение. Как става така, че всичко работи гладко на екрана?
Описанието споменава някои модерни инструменти за фронтенда, т.е. за това, което вижда потребителят. Говори се за React Query и Recoil. Какво правят те? React Query, например, е доста умна библиотека. Тя помага данните от сървъра да се извличат и обновяват ефективно. Кешира ги, обновява ги във фонов режим. Тоест, за мен като потребител. За теб означава, че картата и списъците се опресняват бързо, често, автоматично, без да се презарежда цялата страница. Прави работата по-плавна, по-приятна. А Recoil? А Recoil помага различните части на приложението, да кажем списъкът с активи, картата, панелът с детайли, да си обменят информация лесно и бързо. Като кликнеш на камион в списъка, картата веднага да се фокусира върху него, панелът да покаже данните му. Поддържа всичко синхронизирано. Значи целта е бързина и лесна употреба. Да, едно модерно, отзивчиво приложение. Добре, нека да обобщим. Navtrack изглежда като GPS-платформа с ясна структура. Имаме активи, групирани в екипи, а те в организации. Подредено е. Сигурността е на две нива – удостоверяване кой си ти и упълномощаване чрез роли какво можеш да правиш. И сървърът винаги проверява накрая. И всичко това представено чрез модерен интерфейс, който цели да е бърз и интуитивен, благодарение на инструменти като React Query и Recoil. Точно. И за финал една мисъл. Текстът споменава данни като местоположение, скорост, дори разход на гориво при пътуванията. Това ме кара да се замисля. За какво? Ами, какви ли още данни биха могли да се интегрират? Представи си данни за стила на шофиране, рязко спиране, ускорение или данни от сензори за температура на товара, ако превозваш нещо специфично. Или пък сигнали за нужда от поддръжка на самия автомобил. Да, това би било много повече от просто следене на картата. Именно. Как интегрирането на такива допълнителни данни би променило играта? Как би превърнало това от проследяване в истинско интелигентно управление на активи? Това отваря врати към оптимизация и ефективност на съвсем друго ниво, за които може би сега дори не подозираме.